Плюс-минус започва с тъжната новина, която днес всички ние отдаваме почет на 97 годишна възраст. Тази сутрин си отиде великата българска актриса Стоянка Мутафова. Малцина вероятно знаят, че нейното истинско име е Стояна Мария. На времето това име е объркано в един афиш, до днес то остава просто Стоянка. За любимата на поколение българи комедийна актриса с нейните колеги в сатиричния театър разговаря Славена Ангелова. Млада хубава Стояна, търчи сменци за водица. Мога ли да ти напия водата, май дяр Стояна? Може, дарлинг, напия, дарлинг. Знаме, млада хубава Стояна, търчи сменци за водица. Но аз не мога да я изпея вече. Нито една нота не мога да изпея. Не знам какво стана с моя глас. С какво се отличаваше хуморът на Стоянка Мутафова? Точен, страшен, смешен. Голям, неповторим. Защото Стоянка Мутафова беше от тези изключително интелигентни, четящи актьори. Най-нейният хумор беше далеч над ежедневното, злободневното, елементарното. Освен това имаше хирургическа точност в преценката си за хората, в отношението си към тях. Не го криеше, не ти го спестяваше. По едно време така ми идеше да каза, айде, стигтири, ти отида и това е. Последните ни срещи на снимача на площадка бяха, аз я провокирах да разказва и я връщах във времена, за които аз нямам никакъв спомен, тъй като не съм ги живяла, но нейните разкази бяха, жалко, че не са заснети, може би са описани в книгите, но това трябваше да се заснеме, защото живи, човешки истории за една България, каквато никой вече не помни. И точно за това нейната кончина е, може би, повод да си припомним, помним ли? Да си дадем сметка, заслужавахме ли я? Толкова голяма, толкова изключителна, толкова световна. Стоянка Мутафова и това цялото поколение на Стояна, Калата, Колю, Парцалев, Нейчо, това бяха хора, които прецеждаха живота през собствената си структура и през собствената си призма. А тяхната призма беше обърната към сатиричното, т.е. към критиката на света. Т.е. то не беше само смешка за смешката. А ние се занимавахме, и се надявам, нали, сатиричен театър да продължи да се занимава с неща, които те ни дадоха като тон. Т.е. отношението към света. Все си мисля, че сме царе на автърпартито. Когато вече някой се тръгне, много мило да го оплакваме. Затова много внимателно. Празник е. Припомнете си кого не сте чували отдавна, за кого не сте се сещали отдавна. Припомнете си за добрите традиции в своето семейство, българско. Затова всеки ден трябва да благодарим за огромното удоволствие да стъпваме на една и съща географска ширина с такива големи, неизмеримо силни, изключителни личности. Памет, смирение, поклон. Възпитавайте децата си да идват в театър. Водете ги тук. От тук по-хубаво няма. Ние не разказваме лъжи, разказваме истини. Красиво, смешно, достойно, елегантно и с чувство за хумор. Това тя го владееше до съвършенство.